книга Псалтир. И към другите книги, които са написани в поетична форма, както обаче и поетични текстове написани в прозаичните книги. Защото те също са тип поеза. На базата на тези текстове, които имаме днес, четем и ще опитваме да установим дали имало някакви принципи, дали имало някакъв модел конкретен, който трябва да следват старозаветните писатели, но е много трудно. Защото, пример, нещо, което ще говоря след малко е за ритъма. Ритъма се постига чрез ударенията на думите. Проблемът е, че в еврейски език имаме пълни ударения и полуударения. Тези полуударения влияят ли по някакъв начин? Не влияят ли? Така че, наистина, когато говорим за поетични книги в Стария Завет, при всички положения трябва да избягаме от представите, които имаме днес за поезия, индоевропейската поезия, от идеята за метрика, ритъм, за рима. Това са неща, които старозаветните писатели, поне четейки текстовете, не са търсени. Чисто графично е много лесно да се ориентираме кое е поетично в книгите. В масоретския текст, т.е. текста на еврейски език, както и в голяма част от западните преводи, поетичните текстове не изпълват цялата страница, са дадени подобно на стихотворение. Такова нещо в нашата Библия, за съжаление, няма и затова ни е трудно да се ориентираме кои текстове са поетични. Но пак да ставаше дума за тази дирия, която погледна. Тя буквално прилича на гранична бразда. Думите са разделени на две групи, дясно и ляво. И ако се гледате, ще видите, че има някаква симетрия. Тоест, ако има три думи от дясно, има три думи от ляво. Или ако има три думи от дясно, от ляво са четири, то двете са по-малки, по-кратки. Идеята е, че всяка дума носи ударение и буквално, ако имате три пъти да чукнете преди, в първата част на стиха, а втория път имате четири думи, то вие пак чукате три пъти, защото примерно двете кратките се четат едновременно. В еврейски език има много знаци, които събират думи и искат ударението да падне на последната дума, линия макив, подобни акценти. Тези неща, това цялото нещо, този инструментариум се пуска тук в употреба и се търси именно този инструмент за някаква ритмичност. Тъка, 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 тъка. Това е първата и основна характеристика на еврейската поезия. Сега, когато говорим за рима, естествено може да търсим нещо в нещо римично, обаче то до голяма степен е изкуствено. Защото, примерно, ако в текста става дума за нещо или някой второ лице, единствено число, множествено число, няма значение, окончанията на глагола винаги са едни и същи. Тоест, когато свършва стиха, посветен на съответния човек, той свършва винаги с едно и също окончание. Или пък ако не е едно и също окончанието, евреите имат друг трик, имат така начинят нунеофоникум. Това е една буквичка, която се поставя на края и всички думи завършват на на. Ун, ун, ун. Примерно Псалом 58. Тедаберун, тефалисун. Всичко завършва на това изкуствено ун, с което пак се постигва някаква идея или някаква представа за поезия. Пак казвам, твърде далеч от нашата, но според тях. Най-същественият елемент, с който може да разпознаем поетичния текст, това е един прион, който се нарича парализъм на мислите или парализмус мемброрум на латински език. Какво представлява това нещо? Това е... За нас е толкова чурвиде, познато на нас звучи дори нелепо. И когато особено се опитваме да превеждаме библейски текст, имаме голям проблем с това нещо, защото то всъщност е характеристиката на еврейската поезия, а ние на български трябва да бягаме от него, защото той е вид повторение. Значи това е онзи момент, в който казахме, стихът е разделен на две и първата част на стиха се повтаря от втората по някакъв, речем, синонимен начин. Чрез синоним се повтаря също. Така ти казвам на тебе, запитая, така ти говоря. Стани и иди там, запитая, там трябва да отидеш. Разбирате ли, едно и също нещо се повтаря по два начина. Това е така начин синонимен парализмус мемброн. Има античен, т.е. двете части на стиха се противопоставят. В едната част на стиха е добър човек си ти, казвам ти, за нищо не ставаш.
примерно. Това е. Имаме и паралелизъм с мембрана, при който първата част на стиха може да бъде довършена от втората. Като, например, там трябва да отидеш, запетая, за да си видиш седи кой си. И примерно продължава нататък поетичния текст. Този паралелизъм на мислите е много тежък за превеждане. Той тежък е, защото е в своего рода повторение. При евреите повторението не си личи толкова, защото там имаме едни три буквички, които носят смисъл и с представки и наставки звучението от думата става по друг начин. Но при нас, в индоевропейските езици, това си чисто повторение, което е един даскал по литература, просто ми го задраска е така. Особен знак на поезията, например на поетичните книги, са и някои от специфичните акценти. Сега, малко ви говоря от гледна точка днес. Всичко това, което ви разказвам, сега си го представете, колко е невъзможно, ако имате един текст скрипцио континуа. Какво значи скрипцио континуа? Почваш и пишеш без да спираш. Няма думи, няма препинателни знаци. Всичко е една дума. От началото до края. Всичко е една дума. Всичко това, което ви разказвам за разделянето на стиха, за офорно, това са трикове вкарани по-късно, за да окажа, че става дума за поетична книга или поетична литература. Представете си, в едно скрипцио континуа тези всички белези са неоткриваеми. Няма ги. Там само ако еврейски език ти е майчин език, ти би могъл да отчетеш, предчетене, да разбереш, че става дума за някакъв поетичен текст. Иначе няма никаква възможност. И благодарение на традицията, която по някакъв начин е запазна, благодарение на масоретите, благодарение по-късно вече на юдейските средновековници, благодарение на немската наука, която от 17-18 век започва да занимава с хибристика, тези текстове са пригодени по този начин, за да ги изберем като поетични. А иначе древните израелтяни поет по душа, значи те пеят постоянно. Значи на полето, на нивата, ако отворите навсякъде, ще видите песни. Песента на Девор, песента на Мариан, когато минават морето благодарства. Песента Стражева песен, стои човека на пост, 3 часа при нощта, почва да пее, за да не заспи примерно. Песента, която голейджийски песни, за които говори пророк Исаия, това е нещо като нашите стари градски песни или песни за маса. Това се, той ги така опреква в неговата книга, че пее ли голейджийски песни. Юдеите пеят, знаят какво е песен, знаят какво е поезия, но чисто графически много трудно може да бъде разчетена в текст. Но пак казвам, въпреки всичко, на базата на всички изследвания, които са направени, в наше време, когато погледнем еврейския текст, на който може да разчетем кои са тези поетични книги. Сега да се върна думата поетични и премъдростни. Значи премъдростните книги може да са поетични, може да не са поетични. Както и във всек вид литература може да има поетични текстове. И едното е в сила в едната посока, другото е в сила в другата посока. За тези неща, които са изкушени от идеята за поезия, пак казвам, трудно биха открили това, което може би очакват. Псалмите са класическа поезия, нека така да ги приемем. И когато ги четете, вие усещате за какво става дума. Значи при псалмите най-силно се личи този парализъм на мислите, който пак повтарям за нас на моменти ни е непознат, дори малко странен. Но така е, че това са характеристиките на юдейската поезия, на еврейската поезия. Образец на тази поезия, така обикновено даже в учениците пишат Псалтира, образец на еврейската поезия. Образец на тази поезия е книга Псалтир. Една книга, която по една или друга причина познаваме най-много в Старозаветната. Просто най-много я слушаме в църква. Всички други книги се четат по-малко. От премъдростната литература слушаме Паримии на вечерния, на празнична вечер. Колко от нас ходим на празнични вечери, не събота вечер, баше кофти, няма време. Така че Паримиите обикновено ги прескачаме по-малко, даже не се четат, няма да по-бързо. Така че не става.